Во имя Господне, ние грешните и смирените усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние. От дълбочината на душата си да извикаме водице, смели се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове, не връщай празни Твоите ръби, които Бог ни даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, чрез смъртта да порази оного, когато възстане смъртта си реж дявола. Мир и благословение на всички вас. И духове Твоему. Да се чете Светото Евангелие според Светого апостола евангелиста Йоанна Богослова. Слава Тебе, А в Ерусалим пророчче порти се намираше капалня, по-еврейски наричана Ветезда, която имаше 5 клиптора, в тях лежеше голямо множество болни, слаби, хроми и съхнали, които чака да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време сливаше. на всички, Господу да се помоли. Господи, помилуй. Господу да се помоли. От Бога помощ и защита, Господу да се помоли. Господи, помилуй. Вери на животни Христа, Бога да отдаде. Всяка слава, чест и поколение до Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги во веки веков. Амин. Господу помилуй. Господи Боже наш, който се мили по творчески замисъл и чуден подава създател на всички, повелите приемаш умелите сърце на всички, които са в неволя. Ето защо да не ни оплаче със словици душа във ворот, на раса да демонити на телесно здраве, казвайки, ето ти отървяте да изгреши вече. И стъпчица си направил здраве, очите на слепите се заповядал да се умие с дума си неправил да види. На съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя и благослови. Обращение на Движение Днес и Инициативният комитет на Национална гражданска инициатива срещу произвола на монополите към естествените монополисти – електроснабдяване, водоснабдяване, газоснабдяване и топлофикация. Господа монополисти, България е европейска държава. България е цивилизована държава. Българите сме част от европейската цивилизована общност. Знаем правата си, знаем как да ги устояваме. Считаме, че имаме право да получаваме качествени услуги, считаме, че имаме право да живеем на топло, на светло и на чисто. Считаме, че след като плащаме, имаме право да бъдем уважавани потребители, а не да сме виновни по презумпция. Ние сме граждани с право на глас и с права на потребители. Ако сте забравили, че трябва да ни уважавате, че трябва да се съобразявате с нашите искания, ние от гражданско движение днес ще ви припомним, защото в една модерна европейска държава ни дава основания за това. Не очаквайте от нас, гражданите, примирение и мълчание. Ние от движение днес, заедно с повече от 500 000 българи, ще говорим за всички нередности, всички несправедливости, всички нарушения от ваша страна, открито и на висок глас. Да, вече сме над 500 000 и всеки ден ставаме все повече. Сигурни сме, че цяла България ни чува. Вие трябва не само да вземате парите ни, но и да отговаряте на всеки българин, защо си позволявате надписани сметки, лошо качество на услугите и безкрайни аварии. Сега искате да ни сложите и такса електромер. Трябва ли да чакаме да ни сложите такса дишане, такса гледане и такса живот? Не. Ние казваме не. Не мислете, че ние не можем без вас. Обратното, вие се храните с парите на пенсионерите, на майките с малки деца, на инвалидите, на всеки от нас. Вие не можете без нас. А ние искаме да има правила. Искаме тези правила да бъдат спазвани. Никой повече няма да търпи произвола. Не и в днешна България.
Си стегна, да. Отгоре ли? Отгоре, да. Кой?